Колко важна е медийната грамотност за младите хора и студентите в България? Аз смятам, че е изключително важна поради проста причина, че с напредващата, така да кажем, завладяваща сила на дигиталните технологии, изобщо на технологиите, медиите са основен източник, особено дигиталните платформи, като Facebook, социалните мрежи, всички под подобен тип, са основен източник на информация за младите хора. Но когато говорим за медийна грамотност, може би е редно още в самото начало ние да разделим медийната грамотност на две основни теми. Първата тема е свързана именно и наблягам на думата грамотност. Младите хора е хубаво, когато, така да кажем, общуват помежду си, когато пишат, е хубаво да използват красивия български език. Забелязваме в днешно време, че все повече чужди думи навлизат в български език и заемат други красиви подобен тип, да кажем, примерно като фейк нюс. Ние имаме страхотна дума, фалшиви, лъжливи новини. Това, че хората отиват сутрин на джогинг, нищо не пречи, нали, да кажем, че те просто отиват да потичат в природата. И може би е редно ние да започваме все повече да апелираме младите хора да използват красивия български език. Що се отнася до другия вид медийна грамотност, е редно да представяме пред младите хора, че няма нищо лошо ние да бъдем критични към медиите и към това, което четем. И на първо място ние да се съмняваме и да проверяваме всяка една информация, която всъщност достига до нас. Максимата, проверката е висшата форма на доверие. Това си е в сила и в 21 век с цялата тази информация, която всекидневно ни залива във всички медии и всички социални платформи. С пропагандата, която може да бъде по някакъв начин разпространена в редица сайтове, младите хора могат да бъдат подведени. Когато един млад човек бъде подведен и той повярва в идея, той може дори да бъде опасен. С бързото разпространяване на тази информация, с широките групи, в които младите хора членуват, тази лъжлива информация много бързо може да стигне до N на брой потребители, които също да бъдат подведени от самата нея. Но въпреки това, вярвам, че младите поколения стават все по-критични към това, което виждат и все повече се съмняват към това, което четат, защото те от ранна детска възраст са в социалните платформи. Те от ранна детска възраст, те се раждат с телефоните в ръка и това всъщност може би допринася самите медии да успяват с все повече усилия да ги убеждават в истинността на информацията, която разпространяват, което аз вярвам като един млад човек, че е всъщност полезно, защото колкото повече усилия влагат медиите за това да убедят младия човек, че това е истина, толкова повече истината ще възтържествува в някакъв момент. Образователната система, дали ни кара да мислим критично или не, е всъщност най-важният въпрос, който младият човек трябва да се задава, когато влиза в образователни институции, свързани, да кажем, с висшето образование. Именно преподавателите имат огромна роля в това, освен да преподават предметът Хикс пред младите хора, те да имат и една възпитателна дейност пред младите. Да, ние казваме, че след 18 годишна възраст младият човек навлиза във висшето образование, но въпреки това аз вярвам, че един преподавател, който се разбира от работата, има основополагаща роля за тази огромна крачка, когато младият човек ще направи след завършването на висшето си образование позиционирането на пазара на труда. Ако той не се е научил да бъде критичен, ако той не се е научил да бъде на първо място и вярващ в своите идеи, в своята идеология, мисля, че това би било проблем за младите хора, защото те лесно ще могат да бъдат подвеждани с лъжливи или неистинни новини. Но това, което се забелязва в висшето образование, е, че всъщност все повече преподаватели, все повече млади преподаватели силно наблягат на критичното мислене и много често биват организирани различни дискусии, с които да се демонстрира защо е важно критичното мислене, защо е важно ние да задаваме въпросите защо, как, от какво се е получило това, какви са причините за това, което вярвам, че би било полезно за напред на младия човек и колкото повече млади хора се докоснат до въпросите защо, как и от какво идва, много повече биха били полезни на самите себе си и на обществото и за напред, защото един народ, който успява да се задава въпроса защо и от какво се допринесло да се стигне до този момент, в който и ние в момента се намираме тази политическа криза, може би ние ще намерим решение за много от въпросите. Смятам, че с навлизането на новите платформи, които наистина завладяват нашия свят, като платформите ChatGPT, като силата, която имат
TikTok, Instagram вече, Facebook. Вярвам, че с новите професии, инфлуенсър и хора, които се занимават с дигиталните технологии и с разпространението на информацията, много от младите хора, жаргонно ще кажем, се опариха от тази сила на социалните мрежи и повярваха именно в това, че тънкия лед за това да бъдем потърпевши от разпространена информация в социалните мрежи е наистина реалност. И вярвам, че вече с позиционирането на тези социални мрежи като нещо нормално в нашия живот, все повече млади хора вярват за това, че ние трябва да бъдем внимателни. На първо място с разпространението на информация, на второ място с разпространението на наши лични данни, разпространението на различни, така да кажем, чувствителни снимки, които ние успяваме да разпространим в социалните мрежи. Вярвам, че и хората, с които всъщност са основатели на тези социални мрежи, разбраха силата, която те имат и вярвам, че с новите, така да кажем, ограничения, които навлизат в общите условия на социалните мрежи, успяха да ограничат и недоброжелателите, които бяха насочени към младите хора, именно към наивността, младежката наивност. Това не е нещо лошо. Младежката наивност ни дава възможност ние да учим уроците на живота, но ограничиха тези уроци да бъдат, така да кажем, с минимални бъдещи последствия за психическото здраве на хората, на младежите, с мотивацията им те да се развиват за напред. Така че вярвам, че все повече млади хора успяват да разбират силата на социалните мрежи и да вървят стремглаво по този тънък лед, без да го чупят така и да потъват в студените води на разочарованието, на подвеждането от информация, на изобщо тази сила, която някой може да упражни без, така да кажем, знанието на другите хора.